са новините в 14 часа. Аз съм Наталия Радева. Реалистично е България и Румъния да станат членове на Шенген до края на годината. Това заяви премиера Николай Тенков от Букурещ, където разговаря по темата с румънския си колега Марчел Чулако. Потвърдено е стратегическото партньорство между София и Букурещ. Търсят се форми за активизиране на диалога по важните двустранни въпроси. Възможно е да се възобновят и съвместните правителствени заседания, коментира Денков. Премиерът заяви Целта е да се намерят възможности за осигуряване на допълнителни средства в бюджета за по-високи възнаграждения в различни сектори, които протестират поетапно през последните няколко дни. ГЕРБ предлагат около 150 милиона лева повече за МВР, за да се отговори на искането им за по-високи възнаграждения на полицаите. Повече пари от партията на Бойко Борисов ще предложат и за културата, както и за служителите на НОИ. Точните разчети ще бъдат внесени като предложения в бюджета следващата седмица. Локализиране пожара на сметището при Кърджали, което гори от часове. На този етап няма да се спира събирането и извозването на отпадъци. Няма и опасност за близките населени места. Очаква се от инспекцията в Хасково да извършат замервания на въздуха в района. Пламъците на сметището се разгоряха с нощи, като най-вероятната причина е небрежно боравене с огън. Депутатите приеха на първо четене промени в закона за горите, с които се облегчава процедурата за покупка на дървесина от общински и държавни горски територии. Вносителите от ДПС предлагат дърва да могат да се купуват и след крайния срок 30 април. Увеличава се общото количество, което едно домакинство може да купи за една календарна година. Срока за предложения между първо и второ четене на закона беше съкратен на 3 дни. Още новини след час. Времето се излъчва с подкрепата на Хайфа Груп. Модерният земеделски производител не е зависим от капризите на времето с иновативните торове на Хайфа. Ще бъде предимно слънчево след обяд над планинските и източните райони от страната с развитие на купесто дъждовна облачност и на места там ще превали и прегърми. Вятърът ще е умерен, максималните температури между 32 и 34 градуса в северо-западна България до около 40 градуса на места в южна. По Черноморието между 30 и 34 градуса. Температурата на морската вода е около 25 градуса, а вълнението на морето 1-2 бала. Възстановено е движението на автомагистрала Тракия в посока София. Очаква се отваряне и в посока Бургас, съобщават от полицията в Сливен. Тази сутрин на 270-я километър на магистралата се запали тежкотоварен автомобил с ремарке на товарено слепило. При происшествието няма пострадали. От агенция Пътна инфраструктура съветват пътуващите към Бургас да се движат с повишено внимание и съобразена скорост по обходния маршрут, пътя през Нова Загора и Сливен. Безопасно лято на пътя с Радио Веселина и Пътна полиция. Аз съм Вера и ти припомням, че мъдрите хора винаги са с един ход напред. Мисли, когато шофираш. Ако караш висока скорост, няма гаранция, че въобще ще стигнеш. Радио Веселина. Най-добрият микс от песни. С съдействието на Демет Пелет, фабрика Котел. Производител на висококачествени пелети от 100% букова дървесина. Демет Пелет. Символ за качество. Повече на demetpelet.eu. Честито! Така, втория част на обедно честител за петъчния следобед горещ за някои части от страната, но с усмивка и добро настроение продължаваме напред към почивните дни. Саби, Софи Маринова с ДНК. Сега ще започнат новия музикален час и изпращаме поздрави като едно бързо предизвикателство за колегите от град Левски. Коло Бързия пише: да си вдигнат краката всички, които искат сладолед.
Евала. Добре, прохладно, да ви бъде там на всички от град Левски. За началник Кирилов сега и неговите верни апапи, каквото и да е това, за заварчика и за общака на булевар Черни връх Коло, жив и здрав да бъдеш и ти. За всички багаристи от Елхово, пожеланията към тях са за лека и прохладна работа. А Сене, също и ти се чувства и поздравен. Комбайнерите и превозвачите от село Царева поляна. Спорна работа изпращаме като послание за тях от Росен. За господин Косев и за колегите също петъка да бъде лек и ползотворен. За госпожа Силвия Георгиева сега. Дъщеричката ни Гергана много, много ги обича, пише Жоро, явно съпруг на Силвия Георгиева, да се чувстват специално поздравени те и техните приятели. И още за момичетата и момчетата, които проверяват бройките в шивалнята в село Струмяни. Те са винаги най-добрите, не се съмняваме в това. За колежките от цеха в Момчил, на цеха от цеха на Момчил в град Раковски. Добре, весел отпуска, момичета. А Нелия ви поздравява. А сега Сади и Софи Марионова ще видим какво е вашето ДНК. Ако те питне някой друг пред всички, тук ще го размажа. Ако те гледа даже само влезнали, ще го откажа. Те каже, сколко никоя не съм обичал като тебе. Живота ми ще свърши там, където спреш да бъдеш с мене. Да си до мене. Thank you.
радиостанция в България с радио Веселина. И така, в разгара на играта лятна ваканция в България с радио Веселина, знаете, тази година ви развеждаме и с популярни и обичани български курорти, а ваша задача е да ги разпознавате. Следете сайта ни всеки ден и вижте курорта, който сме скрили там. Слушайте радио Веселина, за да хванете жокерите, които ще ви подаваме сега за днешната дестинация 6. Мога да кажа, че за символ на този град се смята часовниковата кула и заработена от габровски майстори. Освен това, сред вечните символи на търсения от нас град е и гърбавия мост. Много ви подсказах, така че вие сте на ход. Ако отгаднете кой е този курорт, регистрирайте се веднага на radioveselina.bg и на 21 юли може да спечелите награда. Това е 3-дневна почивка за двама в Банско, с включени закуска и вечеря. Честито! И така, в обедно честито продължаваме с Андрея. Хайде, опа, петък е и поздрави сега специално за видео най-добрия събирач на Бали. Има и такива, така че поздрави от Ицо Таралежа. Да слушат специално и Ангел Стефанов от Пазарджи, който пък изпраща поздрави за своите колеги военнослужащи от поделението Царева Ливада. Ако чуят поздрава, да се свържат с него. Още за колегата рожденник Хюсейн Шерифов, който е и шофьор на тир, тежкотоварен автомобил, пътува сега към Варна. Неговия колега Живко му пожелава да бъде жив и здрав и много-много късмет да има в живота. За рожденика Хюсейн Шерифов още веднъж. Тоши от Голяновци, бъди жив и здрав, обичам те, казва неговата приятелка от Казичене. Поздравяваме и Миглена, Айшето и Яди да са здрави и благословени от цеха за шапки в град Гоце Делчев. Слушаме Андрея с Хайде Опа и поздрав изпращам за механика Гошо в село Медовина от работниците в цеха, негови колеги. И за най-добрия инструктор от Кърджали, бата Георги, жив и здрав от твоите ученици, които много те обичат и уважават.